Здравейте хора, аз съм Тъшплете ви и в това клипче искам да ви кажа малко информация, така, и да, да ви питам по-скоро някои въпроса или един, не знам. Така, първата новина, както вече виждате и сте видяли в заглавието е, че подобрих скина си, така че да не може да казва, че го копирам. По принцип това е на един друг ютубър, който има доста абонати, така че мисля да го сменя малко, за да си е така, да си е променен и да не е изцяло копиран от някой друг. Така че това е вече подобреният и нов мой скин. Подобрените неща са му, че тук очилата са му черни. Место синьо и червено вътре в тях е червено и жълто. Тук на ръката това ми беше червено, сега е жълто и обувките също са жълти. Да, без това отдолу. Това си е подметката или там, как се казва. Така, мисля, че го направих по-добър от предишният, но вие може да си кажете вашето мнение в коментарите. Така че, да, другото нещо, което искам да питаме, дали искате да започна поредица на FNAF и на Clash Royale, в смисъл някаква поредица, защото снимам на еднакви игри или само на Minecraft е поредицата най преобладава в каналът ми, така че няма да спирам, нито ще бъде по-рядко. Просто искам да ви попитам дали искате да започна и на FNAF и на Clash Royale, така че няма да забавям поредиците, няма нито да забавя тази на Minecraft, нито пък да я спъра. И така ще си ги редувам поредиците, няма, спокойно няма да спирам Extreme Survival, защото знам, че много хора следят и гледат тази поредица още откакто е почнала. Така че да, това беше много кратко видео, но в него ви задавам този въпрос. Дали искате да започна някаква поредица на Clash Royale или на FNAF сериите, там първа част, втора част, трета и такива работи. Ако пък искате някоя друга игра, може да ми кажете и аз ще я видя дали е достатъчно интересно да я играя и дали си струва, и тогава ще направя поредица, може би и на нея. Така. Но така ще ми се намали много повече свободното време, но все пак, ако искате на нещо поредица на FNAF, на Clash Royale или на нещо друго, пишете в коментарите и така. Също, моля ви, напишете ми дали скинът е станал по-зле или се е подобрил, защото мисля, че тук бялото не се вписва с жълтото. Но все пак от тук отвън, лично на мен ми изглежда много по-добре от предишния скин. Той си е същия скин, само че айтемите по него, така да се каже, айтемите са променени. Така. И това беше всичко. Да, всичко беше. Чао!